Добро утро от мен, уважаеми зрители! През последните месеци в публичното пространство се заформиха множество спекулации и конспирации дори за здравето на Кейт Мидълтън, която не се е появявала публично от януари заради коремна операция. Преди дни тя публикува снимка с децата си в чест на Деня на майката, а на следващия ден медиите и известни информационни агенции премахнаха снимката, като заявиха, че е била манипулирана. А самата принцеса на Уелс призна, че тя е направила странните корекции по нея, предизвикали обществен отзвук. Повече по темата ще си говорим сега с медийния експерт Рой Хил. Здравейте и добро утро. Здравейте, добро утро. Имаме си снимката пред нас. Аз предлагам да започнем всъщност с показване на корекциите, които са били направени, защото така на мен ми се сториха леко странни. Да, чисто от гледна точка на снимката, корекциите не са в лицата им. Корекциите са в самите тела. Корекциите, които са направени на нея, те са минимални. Композити, да кажем, ръкава на принцесата, виждаме, че той не се нарежда точно където тук трябва няма, да бъде. Като че ли е тази част? Тази част е продължена. Това са минимални корекции. От експертите, които също са разглеждали снимката, те казват, че това са малки детайли. Снимката не е генерирана с изкуствен интелект, нали, всичките системи, които следят за това. Сега, това означава едно от две неща. Или просто Кейт си е направила експеримент, може да е използвала различни снимки и ги е сложила заедно. Да кажем, на едното място Шарлата усмихната, пък принцовете, нали, са гледани на друга посока, решила да сложи друга снимка върху тази и просто не я е наредила точно така, както трябва да бъде. Да. Големия проблем, който се яви, не е в самата снимка това, че тя е обработена, едината. Когато агенциите пуснаха този kill notice, който означава да се изтегли, те казват, тази снимка е манипулирана и ние нямаме право да разпространяваме обработени, манипулирани снимки. И те отговориха, че искат съответно оригинална снимка. Да, дайте ни оригиналната, ще я пуснем. Кензингтън каза, не, ние няма да публикуваме оригиналната. Впоследствие Кейт казва, аз всъщност като аматьор фотограф обработих снимката. Извинявам се, ако това е създало някаква сконфузност ситуация. Обаче в ситуацията, в която тя не се е явявала в публичния спектър от декември, ако не се лъжа, и след това претърпя операция на корема, и сега отказвайки да пусне оригиналната снимка, това още повече подклажда спекулациите какво всъщност се случва с нея. Макар че те от двореца, доколкото знам, бяха заявили след операцията, че тя няма да се появява никъде до след Великден. Именно. Така че те са си го казали. Да, не очаквайте тя да се появява в публичното пространство до Великден, 31 март или дори и след това. И това точно подклажда мислите, добре, защо не защо пускате? Защо им е да го правят? Да. Аз искам да ви споделя една теория, защото хората са много обсесивни в социалните мрежи. Така, следната. Тази снимка има спекулация, че от ноември месец, когато Кейт е присъствала на едно събитие, защото бутушите, якето и пуловера, с който е облечена там, са същите като тези, с които е била през 20 ноември или някоя такава дата беше, през ноември, не се сещам. Пуловера обаче, те бяха проследили този, който е била облякла през ноември, ще се произвежда само в бяло. И на оригиналните снимки от събитието в ноември, тя е облечена с бял пуловер. Да. Така че теорията е, че това е стара снимка, като просто те са сменили цвета на пуловера, изрязали са на Шарлот по някакъв начин друга снимка, която да добавят, за да не се усетят хората, че това са стари снимки. Че е стара снимка. Но дори и да е стара снимка, тя всъщност, тази снимка е в публикация, в която тя чести Деня на майката. Да. Тя не казва, това е снимка от вчера. Това е снимка, която е направена от принца на Уелс, принц Уилям. И в самата публикация това, което ги различава е, че когато те самите, принцеса Кейт и принц Уилям, пишат своите публикации, те ги завършват с C за Катрин и W за Уилям. Да. В случая тя сама си е написала копито на публикацията, сама си е качила снимката. Това означава, че тя просто честити един хубав празник за семействата. Тя не твърди, това сама сега не казва, аз, нали, съм в цветущо здраве. Очевидно, нали, тя е прекарала тежка операция с дълго възстановяване. Може би, нали, не се чувства идеално
Първо тя не се показва, не ходи на събитията, на които обикновено присъства кралското семейство. Така че е... А как трябваше да реагира всъщност двореца след това? Какво можеха да направят така, че да предотвратят повече спекулации? Знаете, сега и на фона на здравословното състояние на Чарлз, най-вероятно това е мисълта, която... Да, всъщност оттам тръгна проблема, че от нещо, което беше предназначено да успокои хората, да каже, ето, принцесата е добре, то всъщност подклади още повече мисли за това, че тя е зле. Така че от PR гледна точка, от връзки с обществеността, беше грешка. Грешка на Кензингтън, защото те с това не успяха да тушират мислите, че, нали, Кейт не е добре. В същото време, когато с краля имаше, нали, здравословни проблеми по-рано, всъщност миналата година, те го обявиха. А това не е в протокола на да. Кралското семейство да се обявяват такива неща. Той имаше раково заболяване, слава Богу, нали, се подобрява. Те го обявиха. А в случая на Кейта казаха, че не е раково заболяване. Те прикриват нещо, да, и се получава някакъв дисонанс. Нещо се скрива, да. И особено с нещата, които се случиха с кралското семейство през последните няколко години. Ситуацията с Меган и Хари и проблемите между тях и кралското семейство и Кейт и да. Уилям и така. Може би общественото влияние, натиска, просто в един момент изкипява отгоре и Кейт самата тя може би е казала: оставете ме малко на мир. Много ви благодаря за този разговор. Надяваме се всичко да е наред, крайна сметка, с здравословното състояние на Кейт Мидълтън. И скоро да я видим да изпълнява кралските си задължения. Сега обратно към кралицата на нашето студио, Христина Христова. С моите... Няма да си обработва снимките. Добре. Само естествени кадри. Да, това са ми задълженията като водещи, да не обработвам снимки.